Мокрия бар са вали. Бързе! Само те се строят. Успех, хванахте с тях направо. Казах ми играта. И сега направо. Има и топла ямовска баница. Я ще смачкам. Не ви почет. Кой ще попова? Ти ли ще ги това ли? Лазар. Всички можем да го направим. Лазаре. Ще да запусне една вода. Пие една вода, пие една такава. Точно така ми се да направя. Бързи. Спиш ли чай? Да. Благодаря. Ти е готов, мой? Не. О, чакай час. Чая прибера на Васко. Тино, къде изостана? Тино остана да се пълни вода. Защото той тръгна с водата от предния бариет, тя да земя с вода. Бива ли? Да се не му дах да пие от моята. Чай, кива ли за мен? Биде, Този маршрут може да е конкуренция от Трънски, а? чакай високо валение. И сега на външния нещо с какаото не чакат. По-добре отколкото на извън. Не тези, на другия. Ето ти картонче. Тук искаш да кажеш. Да, дойдохте. Не, сега, преди малко Си бил зад нас. бил зад нас. Верно ли бе? Вдясно, гледаш отдясно, там има една отбивка от пътя, вдясно се пада и там е, това е като градина такова. И там е. Да, ама е навътре. Вижда сърва навътре. Каква Европа ти 5 лева, бе? Губеш ти чудо, бе? Пас си майката. Аз си. Да, някой няма ли да дойде? Васко, бе, ето е там в гората. Васко, там Васко. Теодор, ти си като овца, бат, решо и малък кръстос. Кога? Овцуната е като овца и малък кръстос. Той изгага. Ай, човек. Да, бе, аз нещо много студена там. Я остана, що се заспях. Ай, кай сега се стопен. Ще дигнем оборот. Става ли? Пише и табела. Айде, бърце. Аз съм готов. Айде, не остана. Само още 5 км. Почва обратно. Плюс още 100. Почва обратното време. Ако хубаво нещо има своя край. Време е да покараме. Не е толкова хубаво, но просто изненадващо. Той е било мало момче, като са го убили. 13:32. Айде, чао, чао. На другите им кажете съм откак половин час. И вие сте вътре, няма да избягате. Айде, добре, да след. Ще ви здрави. Добре заварили. Картон. Искате картон. Не стига, че дойдохме, искате картон. Жълт ли? Това съм го забрал.
Направо ме изненада. Дойдеха, да видим как се върна. Сега, фащаш се тук направо. Следващия петък оляво, после надясно и се точно баните. Там те чакат с печата. Чай, че сега заставаш тук. Предния път, ако е скъсал спица, този път и той гуми. Айде, леко дик. Васко, дали го видяхте да срещате? Колите на ято са. На ято. Дали му е писан? Колите са като ято. Я пак. Той дървото ще го има в ресторанта. Дава за... Дървото ще го има ли в ресторанта? Колко остане? Ако остане там, отива. Бързи камерата ли му е да направи? О, Зойче, ти направо на лапа бана на ватка. Ти каза, че 10 км. Значи аз съм право. Ще ми кажа. Аз имам друга. Тук тя има друга. Спокойно. Миналата година, тук помниш ли как са търкани като мечета? Те училище, какво беше? Миналата, що миналата беше? Учарче. Болярово, казва грешка. Да. Грешка пък е време за обяд. Айде бе, момче. Няма ли някой капанче тук? Капанчето нещо ще го затворя. Капанчето е на Болярово, но тук има колкото да стигнат силите до там. Чакал се аванс. Явно се е нагрял, запретнал се ръкавите. Имате ли туба за вода тук или не? Абе, гледам много имоти се продават, избира си къща. Тук тръгни карака. Или проведете. Или проведете имоти. 50 минути. Накрая с гума даде фира. Хубаво, че той носи гума. Три и една външна. И бъде. Еми няма да той чуто ми става. Ама, излетва се, не става толкова.
Здрасти. Айде, братчет, Разбрах ми здрасти. с Лазар за номера и сега ще снимаш. Аз на днес няма да спирам. На днес контрола няма да такова. До следващ. Да бе, и тръгвам веднага. Как е работа? И верига. И верига. За сега. Лазар, скъсах и верига. Даже и вас, бе. Как час? 20 минути аванс. Значи, 7 часа може да стигне. 7 вика може да стигне. И го преживяхме миналата пределно не е ясно. Да. Ще спомня, какво на време да съм. Чеки, че минем 2 пъти, нали? Малко ти е до тук, нали? Бе, тя голяма работа. Само го няма Силвестър. Софиянеца. Заболека го няма. И оня, петата отредна да му се обаждам. Викам, пета, пак се събрахме. Само темата нямаше. Оня от... Айде, до после. Скрепа контрола. Каската, бе. Време ще чакам. Пак птичка, с някакви още. Бигдана ще видите. Виша преди малко. 13. Он е тракийския. Връщай това направо повече. Аз съм Жаля. Аз не успях една песен да слуша да ти кажа.
Grazie. Цец. Presentiamo. Где са минали пък? Там на там. Охо! Как е? Идеално! На Шела не е имало тайна контрола, нали? Няма. Защото минаха, ма нямаше никой. Няма търпение. Много яко се набремчим. С реката залеза, тук вляво реката си. Реката е залеза. Той гони другите там. Къде се връщат? Се объркали мен. 88,3, Сливен 97,2, Свиленград 107,8 МГц, радио... Натам! То с Милко беше. Който с бързак. Браво!
Боко и Христина. Привет, привет! Ето тая година, или? Не си карал до сега, нали? Супер, браво. Уил времето лучи идеално. От изгрев до залез, право е локално. Чудно. Браво. Как е назаде? Другите биват. Идвате сега 5 човека още след нас. До 5 минути, 10 ще Няма дойде. аварии. Няма, добре сме. Да отваря на плоско колелото. Аз на старта снимах, че ако снимах на финала. Айде, финал! Браво! Привет, привет, привет! Ударната група! Посилваме долу. Привет, привет! Здраво каране. Получи се добре. Нали? Хубав деня беше, всичко стана както трябва. Ехо, добре дошли, поздравления. Да проверим кой ще види камерата. Двамата те са последни. Той Емо как се е хванал зимата да кара бревет, се чуда направо. Поздравления, браво. Голям бревет се получи. Колеги, Погледни към мене, не. тук беше официалната част. Вече започваме Да празнуваме. Никона, нощта може с затворени очи да снимаш. Да. Но те, без ти не гледаш нищо, само Нищо ни, аз не мога ли да на цената? Прави си Гледам после. Важното е да мига със светкавицата, аз да ви виждам. Да. Друг е зад вас, скоро има ли? Там е звезда. Я снимам с Никон. Там гледах. Голям бревет, те за зимата много добре. Зимен бревет, време ще ги времето. Единствения шанс е сега, защото ли ще ги кара. Че ето на хаскулите. Да. Значи остават само Емо. от София. А дойде ли тази си няма? Чакай, то на... Не е интересно, че си един канал на преди скочи. Да, аз ще почна да ред. Как е? Не можахме караме днес с теб. Обяде, те станаха работа. Другия път. Още не момент. Така, да видим. Айде. Yes. Града на Аида. Не се предава. Браво. Въпреки проблемите, пак са си дойдох. Двама човека с нагума. Двама човека с нагума.
И верига. С колко метра се смирехте? Наведнъж. Иначе специален картон. Специален картон. Не знам, защо до сега не съм го ръчвал. СВС. Това е СВС. 2013 година обаче. 2014 още не е дошъл. 2016 още не е дошъл. Май не е дошъл. Обаче 2013. 2012 си ми го дал. Всички контроли, гледайте. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Класика в жанра. И финал. Браво! Благодаря. След ти трябва да си да париш. Браво. Париждай се още. Благодаря. Има още от Супер Андонето на Бог и на Мирче. Не Мирче ще да, може и отделно. Защото дойдоха заветите медали, няма още медали. Ако изработят французите някакъв медал, ще гледаме да поискаме медал. Много, значи имаше много неточности. Тук една стрелка съм направил, допълвал съм дати. Ако си видиш някой, не знам, твоя май беше наред. Ето датата съм. Други такива, малко беминаха нещата. Малко на ръба, защото искаха копирани картони, искаха и снимки да им пращам. И се не знам. Пламен не можа. Пламен не можа да мине, Иван не можа да мине варница, Гърка не можа. Не разбрах. И там между тях има един медал на Гордаче Колхас, Гордаче Пейч. Аз се напомня, че тези медали са валидни някъде до лято, до Париж Брест. След това вече идва новия дизайн. Който се поръчал от тези, си поръчал. След това вече идва новия дизайн. Я във близък план да го снимам. Те е, как?